Републикански турнир по спортна стрелба Самарско знаме се проведе в Стара Загора през уикенда. Участие взеха 4 отбора от страната – клуба Домакин Августа 1992, клуб по стрелба Севтополис, клуб Диана и АП Спорт. Участниците, които се състезават в този турнир, са около 35 мъже, пистолет и пушка, юноши пистолет и пушка и момчета пистолет и пушка. Някои от най-добрите участници мога да отбележа. Николай Колев при мъжете на пистолет, който е национален състезател. Атанас Чакалов при юношите на пистолет, който вече се извоюва квота за участие на европейско първенство с пневматично оръжие. Състезанието обхвана всички възрастови групи в дисциплините стрелба с пневматичен пистолет и пневматична пушка. Победител при мъжете на пистолет стана състезателят от националния отбор на България Николай Колев, следван от Георги Кучеренко и Красимир Стоянов от клуб Диана. Ами конкуренцията, мога да кажа, че не е слаба. Кучеренко е един страхотен състезател и от него съм се учил. Аз съм почнал много по-късно от него, така че много ми е помагал и много съм научил от него. Надявам се да го надминавам. При юношите тримата най-добри са от клуб по стрелба Диана – Атанас Чакалов, Димитър Драголов и Петко Турлаков. При момчетата първи е Вацлав Стоянов от клуб Августа, втори се класира Пламен Симеонов от Диана, а трети е Филип Ставров отново от Августа. Победителка при девойките е Симона Милева от Севтополис. В дисциплината стрелба с пневматична пушка при юношите шампион е Константин Философов от Севтополист, а при момчетата Станислав Пейков от Августа. Дарина Петрова се представи най-добре при момичетата.